земеделци, животновъди и преработватели работят в инфарктна ситуация. 20-на дни преди началото на кампания 2023 върху тях се стоварва мощна лавина от информация и дезинформация. Защото информационната кампания на Земеделското министерство била белязана с бели петна, неясни детайли и дори грешни. Отзвукът не е добър. И тъй като не всеки има времето и способността да се справи с тежкия административен стил, асоциациите трябва да обучават членската си маса. Това е ясно отдавна. Така се прави и в други европейски страни. Онова пък, което уж е ясно дефинирано, интервенциите по екомерките и обвързаното подпомагане, например, извадило овощари и производители на протест. Окупираха Дунав мост. Фактът, че тази част от стратегическия план е изготвена от предишното правителство, не носи успокоение. Категорично се настоява за спешни промени в стратегическия план. Въпросът е, наистина ли ставките за подпомагане са изненада за двата сектора? Не е съвсем така, според експерти от Земеделското ведомство. Сега се премина в двубой. Политическият кабинет не е искал да се съобрази с ултиматума промени в стратегическия план веднага и промените да влязат в сила още тази година. Регламент позволявал това да се случи. Разбираемо е това искане. Засегнати интереси, икономически загуби заради символичния размер на подпомагане. И то за сектори, наистина жертва на недалновидна държавна политика. Отговорът на Земеделското министерство към протестиращите. Цитираният регламент е не този, който урежда правно промените в стратегическия план, а друг. Какво всъщност пъва изпълнението на исканията на протестиращите? Най-схематично ето колко е необходимото време. Комитетът по наблюдение трябвало да изготви исканите промени до Европейската комисия. Заповед за сформирането му има, но той още не работи. Справо се настоява да се стъпи върху анализ. Необходимо условие за завършване на технологичните карти, а някои от тях все още се доработват. 2 месеца минимум за изготвяне на промените. Обаче това искане, както е ясно, труден консенсус ще има, дебати. В рамките на 3 месеца Европейската комисия трябва да одобри въпросния документ. Тоест, технологичното време достига наистина не по-малко от 6 месеца. Междувременно идват избори и вероятно смяна на политическия кабинет на Аграрното министерство. Земеделският министър изказа опасения за нулева година в прилагането на стратегическия план, ако се тръгне в посока на промените. Защо пък производителите на плодове и зеленчуци да операт пешкира? Резонен въпрос. Кампания 2023 за директните плащания започва след броени дни. Наредбата била готова, но се иска време за нейното разучаване. Новости бол, неясноти пак бол. Не е изненадващо, че от сега се прави оговорката. Срокът за кампанията ще се удължи. Впрочем, и в далеч по-нормални времена това вече по традиция се прави. Новата обща селскостопанска политика се стовари като тайфун върху земеделците. Политизирането на причините за бедствието може да се дефинира кратко. Нестихващо, изострено партийно боричкане, избори, смяна на правителства, озлобени един срещу друг сектори. Радой Ралин казва, един гори на кладата, друг търчи да си пали цигарата.